Симеон Станков, на 29 години, от Плевен. Значи преди 6 години стана една злополука, вечерно време вкъщи, газовата бутилка гръмна и изпаднах без съзнание. След това се събудих в болница. Тогава разбрах, че съм трета степен изгаряне на краката. След дълга борба не можехме да ги спаси докторите, с което последствие развиха гангрена и се наложи да бъдат ампутирани. Беше много тежко и се чудих просто как ще продължа живота напред. Защото никак не е лесно, като се сетя, че много от работите, които съм ги правил, нямаше да мога, Вярвах и го исках силно. И знаех, че има някакви възможности и шансове, балансиране, беше ми трудно в усилията, защото бях физически много отслабнал, емоционално, всичко беше много така. Воодушевено, един път тъжно, един път отчайващо, един път радостно. След като почнах да ползвам протези, живота ми коренно се промени. Мога да бъда на места, които допреди това не съм можел, докато съм нямал протези. И достигам по-лесно, мога да се самообслужа, да бъда независим. Трябваше, примерно, за да пия чаша вода, да помоля някой да ми даде чаша вода. Помощ в обществения транспорт, защото много хора така не обичат, не са толкова отзивчиви, затова ми е по-добре, че не съм мола на никой. Също мога да ходя на излет, за рипа, нещо, от този сорт, който не съм можел преди. Първото ми впечатление от Ортомедикс беше доброто обслужване и приятната атмосфера, която създават. Това най-много ме впечатли и с голямо уважение дойдоха при мене. Всичко, от което се нуждаех, бях посрещнат добре, обслужен и съм много доволен. Ползвал съм, но не съм бил доволен. Но откакто ползвам Ортомедикс, съм много доволен. Изключително доволен. Да, бих на 100%, нека си вземат от Ортомедикс протези, защото аз наистина съм доволен и наистина ми дъхнаха живот и просто качество има голямо. Бих препоръчал към Ортомедикс да се така да продължава, да е отзивчива, добре изпълняваща, защото това е много важно за хора като нас, да са добри, отзивчиви и да не са като много останали злонамерени, не обръщат внимание на хората, които са при тях, да се протезират, а тук като Ортомедикс това нещо не е допустимо. Пожелавам на всички, които имат нужда, и нека да бъдат смели да станат и да отидат и да погледнат бъдещето. Бъдещето е най-голямото ценно нещо. Вие сте живи. Имате си смисъл за живот. Отидете и се протезирайте. Ортомедикс, препоръчвам ви го.